Пържим. Това има толкова мрътки. Вечер. Там може да има 4 метра. Сега, това модел 4 метра или ако? Този коло чая, банално да е далъчи. Се съканям да ти взето. Вижте. Я след това ти туристи се взежда да ти взето. Баш. Между 750 дал за него. Меркюри. Да, то няма да носи само това. Мала, колеги, другите стоят. И само 2 краставици съм нарязал. Аз ти казах, че краставицата е много. Ти бе, айде навънка. Тия са туристи. Туристи, да. Добре ги прибирам тия две. Добре. Тъй, нещо друго? Няма. Сол, черен пер. Може и червен пер малко искаш, ама ще загорчи като се опече. Няма, на тази силна скара няма. И хубаво ходи. Той няма бърка, ама да не се сгорчи. Чит! Чит! Канка? Луканка, ще зарежем ли? Бабене? Давай. Още има много мънжа. Да, издържа. Колко беше там? Айде. Чува! Чува! Няма ли при господаря си? Аре, пали го. Пали го пали. Байнецът ще изпечем. Аз пресалата. И мога да нарежа канка. Дай това беше сега. Палим да или малко по-късно? Не знам, ако искате малко. Си стават фър, трябва да си там. Аз ти казвам, да знам, взем да насипим малко пясък отдолу или да турим някой друго камъче отдолу. Или то не може. Какво е, бе? Скарата малко да намалим дупките. Да малко пръзе. Не, то не. Пясък може да турим, пясък да Картон чисто. долу, бе. Дали ще изгори картона. Някакво излепта, някакви планки. Да е пръзе, тук е само посреда да е гол. Да. Е, камъни, бе. Що? Просто камък. Но той не може да стои, той трябва да се обърка с стои. Той се обърка с вътрешна. Фикс така. Бюджирано? Кой? Заместител. Да, да допълниш, да бъде. Как не ти без ами. И очень ще падат, така бъде. Китайска. Това слова, Нитко. А не, забравихме се. Това е нещо. Питали
сигурен. Язма. Само че 200 грама е 10. Аз как пия много. Не съм от тази зона. Кой Пия не само. разбра? Ти разбра, че не било вред. Къде в интернет или не? Чай за ета... Качи. Чата. Ще ми кажеш кой? Летото. Вътре червена и бяла. Червена Все сол. такава фанда ги има. На това мисля, че става, бе. Хималайската. Ние помеска нова. Помеска. Малки юрля. Малки юрля. Ей така лъка ще си ги стигне. Да, да. Ще да пази периметъра. Ще са върдач. Така. Се разваля добре. Дай не пускай. Тюлева? Я. Изкуствено. Иде. Тилта. Това е сешния подбор. Ако оцелее, оцелее. Даже повзе като... Те като знаме. Айде, драй. Здрай. Здрай. Добре. Стъки няма ли? Ну. Назад стал. Кой ще кажеш за мой нож? Какъв дебел? Реже. Как клин. Где купил? Бога са. Да. Где купил? Българска роза на бащата беше Много време. много време. Аз имам толкова се е станал, че почна. Голя, скъп ли? Не ПСК, българска роза казалка. Те може да стоплим и уния, дето останаха там кубачета на гопчета. Не и че се там били. Те сега ще тръгне регула, май. А? Работа ясна. Тръгне. Малко взе да пада настроението и сега виж като дарих малко ракица. Види. Кой е да... Вижте, талуй. тика, нивото. Айде, бе, няма да повече. Ето си мандура на... Да избегам от душа. Тази штуката им дет се е хванали и пеня. Пак нищо не е опънал още до край тива. Той гледаш и горе-долу с тяхните са шамандурки, бе. Имаше още 10-20 метра. Ай, сега ти става. А, неговите ли? Твоите ли? Моите на Ага. типа. Да ги успят. Я. А тя рибата е по-навънка, бе. Какво ще търси толкова навътре? Сега ще вътре 20 метра дълбоко, бе. Дълбоко. То даже не ще е повече. Пуста. Голи са. Идея? Как няма, е мазно, бе. Мазно, ама той не е черво. Аз не мога да разбера. Май, че може и черво да е така. Да може такова, найлон. Гледам как са къса, са нищо не е найлон. Не, черво. Къса се едно такова. Черво. Черво и ще са. Ай, гурум се. Вирка, бе. Ала. Ала.
скъпа, бе. Кое? Това сол. Кой тя? Гръцка бела вика Пламен. Кала. Йодирана, морски сол. Като имаш морска, бургаска. А? Бургаска сол. Не бургаска, бе. Гръцка, бе. Морска. Йодирана. Произвежда се в Гърция. Е, Сол, така. калиев йодат с стабилизатор и натриев карбон. Пестен, в солта чак има етава. Бе. Спомням ли това година? Много лодки, бе. Гледай какво става. За никъде не знам вече. Да. Има боли. Само вкъщи. Пътинята ми. Трябва да задвижваш. Става, Миро. Коля? Какво да слагам? Слагаме ли нещо, бе? Такова, запалете и пък отдолу може да сложи нещо да е Или такова. отдолу да сложим шума, зелена шума. Да. Сурови клечките няма да запалят. Шума, Как ще ги превържем? от дърво. Няма да тежи на... Ще ги напоим От дърво шумата. много. Да, ми тъй става. Да му на коня заври един клон отдолу и... Не стана, Миро. Води бърнаш. А те нещо лачат. Ще поберат всички въйти дълги, тай да ги гърне. Ама не, са гледай ги сега тия става лодка колко наблизо е. Виж въйците отпред. Говняри. Това, че е някакъв такова изкуствена гарда. Ема варят много... Само не разбрах ли ги ползват варят ли? Дали тия слушали там, Има едни такива воблери, като рибка. ще ги ползват, да не знаеш. Те сами си определяли на душата. Зависи, За всяко нещо, за всяко бело. зависи колко грама е това, зависи с това скорост се движиш. Дори с 20. Скоро си дома. Дори да където. Направо ги повлияват. Ти се измъкна. Едната бръка 30 лева. Не набарай там той. Я дигни горе мъртв. Не се облажи. И още продължава да това мъртвите. Той и твърди картофи. Мамо, Чакай. това е ради чините супи. Где ще... Остана сколько в България?